Много хора ни задават въпроса какви са резултатите от нашите инспекции и проверки и каква е ползата от тях и изобщо от платформата за подаване на сигнали. Ето това е един от резултатите. Близо 5 месеца след като бяхме на път 6004 в един изключително проливен дъжд и поехме ангажимент към хората от Горна Малина и околността да направим всичко възможно, за да убедим Агенция Пътна инфраструктура, че този път трябва да бъде ремонтиран. Ето, ремонтът вече е факт. Тук зад нас се случват строително-монтажни дейности, които са свързани с поправяне на основата на пътя, с подобряване на отводняването и в крайна сметка с решаването на един проблем, който очевидно за хората от дълги години стоеше на дневен ред. Те тогава се оплакваха, че ежедневно им се налага да минават по път, по който си чупат автомобилите. Освен всичко, той беше и опасен, имайки предвид проблемите с основата. След като направихме проверка днес, ще продължим периодично да навестяваме този път и да следим качеството и състоянието на извършените ремонтни дейности, защото много пъти вече се натъкваме на гледки, при които след приключване на ремонта започват да излизат различни дефекти. Това е важна част от нашата работа и ние ще продължим да я вършим по този начин. Радвам се да видя, че тези проблеми започват един по един да се отстраняват и се надявам това нещо да продължи и в рамките на следващите месеци с други пътища на територията на София област.